Добър вечер, уважаеми зрители! Започва нашата кратка информационна емисия днес, 9 август. Вчера нашият екип на Деймос ТВ посети Бърдоландия, парк за приключения, намиращ се в Ракитово, местността Бърдо. Въжената градина и Вия Ферата са голямо забавление за деца и възрастни. Вече около месец, откакто се откри от община Ракитово, интересът продължава и е радостно усещане за всеки посетил го. Срещнахме се с един от инструкторите на Сдружение Сютка, Свилен Топчиев. Разговаряхме за обезопасяването и сигурността на съоръжението. Значи, при самото построяване на съоръженията, момчетата, които работят тук, така ние сме участвали като съдействащи към тях. В смисъл такъв, да видим как става построяването на самото съоръжение, оттам нататък разговори как се експлоатира. И самите съоръжения са така направени, че на практика нито в един момент не оставаш без някаква защита. Без защита, да. Тоест, винаги се работи с две осигуровки, като в определени моменти, когато се прехвърля единия карабинер, поне на единия си закачен. Тоест, когато се движиш по елемента, или по моста, или по какъвто и да е друг елемент, тук на практика в градината има 22 елемента, на всеки елемент си закачен с две осигуровки. Когато се прехвърляш от елемента на площадката или от площадката на другия елемент следващия, тогава имаш минимум един елемент осигуровка. Винаги си закачен или за осигурителното въже на елемента, или за осигурителното въже на площадката, които са червените въженца. С други думи, минимум една осигуровка имаш поставена. Така че човека, който по някакъв начин, да речем, залитне или не може да издържи, примерно, той увисва на осигурително въже. Като за това осигурително въже е закачен или с една, или с две осигуровки. Само в преход е една осигуровка, иначе са две осигуровки. С други думи, няма как да се удари. Естествено, винаги, примерно, има вариант някой, който е по-несъобразителен, да речем, при прескачането и така нататък, да се удари в някои от платформите и да се отраска, но да чукаме на дърво. За сега то не е фатално, за сега не сме имали такива случаи, но възможно е, но децата са съобразителни, много бързо схващат, когато им обясняваш за какво става въпрос, много са бъргави и на практика се учат по-бързо от нас. Става така, че когато някой от децата идва по-често, няколко пъти, веднага то започва да обяснява на следващите деца, които идват, как точно трябва да се осигури. Предават информацията. Предават се информацията как да се осигури, предават си къде е интересно, предават си, примерно, да речеме, как могат да се възползват по-лесно да стигне до най-хубавите елементи, да речеме до тролея. Предават си кое е най-трудният елемент, примерно, да речем, халките за децата са най-трудният елемент, че там е трудно и може да увисиш на осигурително въже, обаче за да не те откачва инструктора отдолу, проявяват гъвкавост и започва да се тегли по осигурителното въже с карабинера, за да стигне до площадката и смисъл такъв да не натоварва инструктора, а той проявява инициатива как сам да си помогне, когато е там и така. Тоест, елементите са много, 22 елемента. Ако искате, може да ги разгледаме. То е най-хубаво, когато върви човек по елементите, да видите какво. Господин Свилен Топчиев ни разказа интересни неща за построяването на Вия Ферата, въжения път и за екологичните техники, използвани при построяването за опазване на природата и короната на дърветата. Един ден, когато се разглоби съоръжението, няма да има наранени дървета. Сега, ако погледнем, всъщност може да видим нещо, което е интересно и най-вероятно ще им бъде интересно на всички, които така се интересуват. Няма нито един пирон. Да. С други думи, съоръженията са направени така, че не се използва пирон, за да наранява дърветата, т.е. абсолютно всичко е направено по екологичен начин, способ. Без пирони
само с използване тези клинчета, които са сложени, за да не би случайно въжето да нарани кората на дървото. А те иначе нямат носеща функция, те имат предпазна функция за дървото. Защото иначе въжето ще се вреже в кората на дървото и ще го нарани. За да не го нарани, ги слагат. А иначе няма пирони, има само шпилки и така наречените дървени хамути, кръстосани дървени хамути, които всъщност носят тежестта на платформата. С други думи, всички неща са изпълнени така, че ако утре ги свалим, на дървото няма да остане никаква следа, че нещо е правилно тук. Сдружение Сютка има инициатива за посещение на Пашино бърдо. Целта е да се наблюдава един от най-активните метеорни потоци Персеиди. В нощта на 12 срещу 13 август е максимумът на явлението. Радиантът на потока се намира близо до звездата от съзвездие Персей. За един час е възможно да се видят около 95 метеора. Персеидите са бързи и бели метеори със следи. Те са породени от кометата 109P Swift-Tuttle с период на въртене около Слънцето 133 години. Народното име на явлението метеора е падаща звезда, но метеорите нямат нищо общо с звездите. Метеорите най-добре се виждат от места без светлинно замърсяване. Затова инициаторите от Сдружение Сютка предлагат на желаящите да посетят заедно с тях Пашино бърдо и да се полюбуват на красивата гледка в нощното небе. Тръгването от Ракитово за Пашино бърдо е предвидено за 9:30 часа на 12 август, неделя, от центъра на град Ракитово. За повече информация може да се свържете с Весела Продонова на телефон 0896 52 42 72. Пенсионерски клуб Ракитово е започнал ремонт, за да се поднови и освежи помещението, за да стане по-уютно и чисто мястото на ежедневно събиращите се възрастни хора. Пенсионерите и работещите там молят за помощ и дарение. Ако има благодетели, може да се свържат с управата на пенсионерския клуб. Нека не се пренебрегват възрастните хора и да се погрижим за тях, а също да не забравяме, че ние ще остареем един ден и ще имаме нужда от блага дума и добър жест. А колко малко трябва понякога, за да се направи едно добро, подтик и благородна душа. Ние от Деймос ТВ вярваме, че ще намерят точно такива хора с благородни души и ще помогнат с дарение на пенсионерския клуб в Ракитово. Една японска поговорка казва: остарелите хора стават отново деца, а друга арменска поговорка казва: старостта е неволя. Затова нека се подаде ръка с доброволна помощ и дарения за ремонта на пенсионерския клуб в град Ракитово. Преди месец регионална програма развитие обявиха одобрените и отпаднали проекти на общини по схема развитие на регионално-туристически продукти и маркетинг на туристическа дестинация. Броя на одобрените общини е 28, които ще получат финансиране. Отпадналите на етап техническа и финансова оценка са 14 и сред тях, за съжаление, са проектите на община Велинград и Ракитово. Община Ракитово кандидатства заедно с Пещера и Батак с проект, наречен Родопска приказка. Сред причините за неговото отхвърляне има и такива, че в анализа за търсене на регионална туристическа продукция са включени дестинациите Велинград и Пампорово. Това обаче силно изкривява статистиката за броя на българските и чуждестранни туристи, посещаващи региона заради спа и ски туризма. Трите общини Пещера, Батак и Ракитово обаче не могат да предложат база за тези видове туризъм. За да участва Велинград, се обедини в общ туристически регион с Якоруда и Белово. И трите общини заедно представиха проекта Планината на живата вода. Но той е отхвърлен с аргумент: неясна обосновка, неясен туристически продукт, неясен капацитет. В края на юли програмата Регионално развитие обяви втора възможност за кандидатстване за реклама на туристически дестинации. Така Велинград и Ракитово получават шанс да огледат доста подробно изброените от финансиращия орган грешки, да преосмислят проектите си и да се явят отново. Крайният срок за новите идеи е 28 септември 2012 година. Министърът на културата Вежди Рашидов
Вчера инспектира първия етап от проекта Античен културно-комуникационен комплекс Сердика в София, предаде репортер на агенция Фокус. До края на август ще бъде открито надземно ниво и ще бъде пуснато метрото като самостоятелен обект. Така площадът пред Министерския съвет ще бъде пешеходна зона с зеленина и пейки. Строителите вече поставят първите каменни пейки. Министърът обясни, че обектът ще бъде реализиран на 3 етапа, като третият е свързан с работа на археолозите и това, което би могло да се разкрие като находки. Затова за Рашидов няма крайен срок, тъй като не е ясно какви археологически обекти ще бъдат разкрити. На времето е имало едни добри чичковци, комунисти, ударили едни бетони долу и ние стигаме до тези прегради, каза министърът. Постепенно се премахват и ламаринините заграждения на надземното ниво на обекта. Постепенно ще бъдат и поставени стъклени прегради, през които туристите ще могат да наблюдават работата на археолозите, което според Рашидов също ще бъде добре за туризма. Вежди Рашидов каза още, че България е богата на култура, но едва сега темата археология се възражда. По думите му това не е било приоритет на предишните правителства, защото ако всяка година се разкриваше по един обект, би имало вече 30-40 такива, а и обектите не са довършени. Министърът заяви, че това е една много дълга програма, свързана с много средства. Щастлив съм, че вече имаме главен археолог, като Симеон Дянков. Бъдещето на България е едно модерно земеделие и един културен туризъм, заяви министъра Рашидов. Повечето хотели в Лондон са празни, като по този начин хората, дошли да наблюдават Олимпиадата, наказват алчните за пари хотелиери, които надули цените на стаите около 300 или 400 лири. Преди една стая в среден хотел е можело да се наеме за около 110 или 150 лири, то сегашните цени за стая отблъскват туристите и този факт принуди хотелиерите да ги смъкнат. Това се отрази на българите, заети в работа по хотелите в Лондон. Повечето от тях са преминали на половин работна седмица в момента, защото хотелите са празни. Същия отлив на посетители се забелязва и в театрите и музикалните представления в Лондон. Уплашени от предупрежденията на кмета на Лондон, че предстои едва ли не апокалипсис в транспорта, по време на игрите много хора не дойдоха в столицата на Англия. Кризата си е криза и се отразява и на хората, дошли да гледат Олимпиадата. Друг проблем, който бие на очи, са празните трибуни на някои от състезанията на Олимпиадата. Обвиненията за това са към олимпийските комитети, които не са разпределили правилно раздадените им билети или просто хората с билети не са дошли в Лондон. Интересно е да гледаш как навсякъде из града, по улиците, по пероните на метрото и влаковете има много стюарди, които скучаят по цял ден, защото няма кого да опътват. Интересно е откъде ще се изкарат очакваните и обявените предварително 13 милиарда лири от Олимпиадата. Но все пак е Олимпиада. Нека бъде мир, нека бъде Олимпиада. България се класира на полуфинала на Олимпийския турнир по волейбол след разгром над Германия с 3-0. Така българският отбор, воден от Найден Найденов и Камило Плачи, достига за първи път сред 4-те най-добри на Олимпиадата след Москва през 80-та година, когато спечели среброто. Съперникът на полуфинала ще бъде Русия. Съставът изигра впечатляващ мач и не остави никакво съмнение в превъзходството си. Българският отбор завърши с много високите 61% успеваемост в атака и 8-3 при блокадите. Цветан Соколов беше най-резултатен с 22 точки, а Алексиев и Николов добавиха по 11. След мача най-добрият български волейболист Цветан Соколов призна, че още не може да осъзнае какво е постигнал отборът. И това е голямо, но защо да ни направим нещо още по-голямо? За момента трябва просто да мислим как да играем следващия матч по-добре и вече каквото се случи, каза Соколов. Бях сигурен, че ще играем добре, че ще се играе мобилизирано, но ние просто ги размазахме. Това е може би най-лекият ни матч тук, заяви треньорът Найден Найденов. Честито на нашите момчета за победата! А сега нещо интересно за солта. Солта в народните вярвания и обичаи заема специално място. С нея може да се приобщават хората и да се прогонват злите духове, както казва народа.
Народна поговорка гласи, че къща без сол не бива да остава. Където свърши солта, там влизат болести и раздорите. Затова най-напред на трапезата се поставя солницата, за да има късмет и плодородие в дома, за да бъде предпазено домочадието от злини и магии. При влизане на булка в нечий дом, свекървата я захранва ритуално с сол и хляб. Когато донесат кръстено в църква дете вкъщи, то се захранва с сол и пита на прага. Всеки гост се посреща и изпраща с хляб и сол. Със сол се умилостивяват и неутрализират някои демонични същества. Погача със сол се остава за орисниците, за да предскажат щастлив и дълъг живот на новороденото. Момите и жените носят сол от бъдни вечерската трапеза в дрехите или в поясите си някога, за да се предпазят от магии. В нощта срещу празника на Света Ана, стопаните ръсят сол около къщите и оборите си, за да не могат вещиците и бродниците да откраднат тяхното плодородие. Със сол се правят и развалят всички магии, а често баянето против уроки и болести става със сол. Народната традиция забранява да се хвърля солта в огъня, тъй като води до нещастие за къщата и фамилията. Вярва се още, че ако човек кълне със сол в ръцете, клетвата винаги ще стигне до жертвата. На голям празник сол не се дава назаем, защото семейството ще обеднее. А ето и някои поговорки, в които се споменава и солта. В чужда манджа сол не турай. Шегата е като солта, трябва да я потребяваме с мярка. И реч без пословица е като ястие без сол. Ето някои събития, които са се случили на днешната дата в миналото. В хода на руско-турската освободителна война се водят боевете при Шипченския проход. На 9 август 20 година влиза в сила Ньойския мирен договор. През 1945 година САЩ пускат втората атомна бомба над Нагасаки. 40-та година е завършено строителството на железопътна линия Берлин-Багдад. И на 9 август 1975 година умира композиторът Дмитрий Шостакович. Времето утре 10 август в община Ракитово ще бъде облачно с дъжд и гръмотевици. Минимална температура 11 градуса, максимална 21. 65% влажност, изгрева в 6 часа и 26 минути, а залеза в 20 часа и 30 минути. Денят ще бъде с продължителност 14 часа и 6 минути. Екипа на Деймос ТВ ви казва лека вечер. Завършваме с една мисъл на великия Шекспир. Обичай всички, доверявай се на малцина, не навреждай на никого. Приятна вечер!